Здравейте, седмокласници! Аз съм Шинка Дичева, преподавател по български език и литература в Математическа гимназия Академик Кирил Попов, град Пловдив. И ще се опитам да бъда полезна във вашата подготовка за националното външно оценяване. Днес в фокуса на нашето внимание попада лирическото стихотворение на Христос Мирненски Братчетата на Гаврош. То е част от общата тема човекът и другите. Тук са включени още и разказа на Йордан Йовков Серафим, както и главата Радини вълнения от романа Потигото на Иван Вазов. Тези произведения се обединяват около отношенията между хората в обществото. Замисляли ли сте се дали можем да живеем сами? Как би се променил живота, ако нямате с кого да споделите радост и неволя? Как бихте се чувствали, ако нямахте близки или приятели, дом или дрехи? Ами ако живеете на улицата, може би е трудно днес да си представим подобна бедност, но тя не е измислица, а реалност във времето на нашите предци. Редом с проблемите в социалната действителност е важно с кого живеем, как общуваме. Важно е за човека да бъде с другите. Да споделя радостта и щастието от живота, да получава състрадание и помощ, когато са нужни. Но именно и в отношението си с другите, човек показва какъв е, какви ценности има, какво сърце притежава. В тази голяма тема текстовете разглеждат именно тези сложни човешки взаимоотношения. Показани са моралните ценности в колектива представите за добро и зло, за истина и лъжа, за красиво и грозно. Преди да се вгледаме в стихотворението «Братчетата на Гаврош», искам да ви припомня кой е Христос Мирнински. Истинското му име е Христо Димитров Измирлиев. Роден е на 17 септември 1898 година в град Кукуш – Разположен в Македония, която тогава е все още под властта на Османската империя. По време на Междусъюзническата война 1913 г. Кукуш е опожарен, а семейството е принудено да се спаси в София, пред дядото на Христос Мирнински. Бъдещия поет започва да учи в техническото училище, но поради бедността на семейството е принуден да работи като разносвач на вестници, общ работник и продавач в магазини. Започва да публикува стиховите си още като ученик в редица с писания и вестници. А водеща тема в творчеството на Смирненски е изобличаването на социалното неравенство сред хората. След военното време, което живее поета е трудно. Големи са различията между хората в социално отношение. Голямата част от народа е в крайна бедност и мизерия. Сред обществото се чувства отчуждение и безразличие към болката на другите. Ето защо и в поезията на поета бедността, страданието, тежкият живот на измъчените деца и изоставените старци са основни мотиви. Христос Мирнински умира през 1923 г. на 25 годишна възраст от туберкулоза, болест, която хората наричат жълтата гостенка и която отнема живота на хиляди хора. Време е вече да се съсредоточим и върху лирическото стихотворение Братчетата на Гаврош. То е написано през 1922 година и е първата творба от петте творби от поетическия цикъл «Децата на града». Да припомним, че поетически цикъл означава група от стихотворения, които са обединени от сходни теми, проблеми, герои. В този поетически цикъл Децата на града са включени стихотворения, които говорят за социалната несправедливост и социалното неравенство бедността, страданието, измъчените деца, болни от туберкулоза, старци, изоставени на улицата хора. В жанрово отношение творбата се определя като лирическо стихотворение. То се състои от 7 строфи по 4 стиха. Особеност на композицията е, че първата строфа и седмата, последната строфа се повтарят. Тази особеност на композицията се означава като кръгова. И още нещо. Изгражда се композиционна рамка в творбата. Това композиционно решение на поета засилва усещането за безисходица. И обреченост, сякаш съдбата на бедните деца не може да бъде променена, а жестокият свят завинаги очертава безкрайния кръг на страдания и безнадежност. Заглавието на стихотворението е особено интересно и важно. Гаврош, това е герой от роман на Викторио Го Клетниците. Думата Гаврош се превръща в събирателен образ на бедните деца, на които съдбата им е отнела щастливото и безгрижно детство и са принудени сами да се борят за прехраната си в жестокия и несправедлив свят. А множественото число на думата братчетата внушава множественост на децата, подсказва, че нерадостната участ не е отделен, частен случай, а обичайно състояние. Омалителната форма, братчета, предава топлина и съчувствие към страдащите и беззащитни деца. Сега да посочим и образите в стихотворението. Първият е този на лирическият говорител. Той вижда и оценява всичко случващо се, съчувства и размишлява, страда заедно с децата. Той показва тяхната съдба, но и съпреживява болката на нерадостното съществуване. Другите два образа са контрастни един на друг. Образът на Гаврошовците е събирателен за бедните и страдащи деца. Те са обречени на нерадостно детство и мизерно съществуване. Въведени са чрез портретни детайли и психологическа характеристика изнорени лица, с прехлупен до очи каскет, очите трескави, въздишки плахи на уста, отрипани. Третият образ е този на града. Това е обобщен образ на жестокия и несправедлив към децата град. Неговата удушевеност, олицетвореност внушават представата за град-чудовище – който със своята фалшива празничност ограбва детските души, отнема усмивките и живота на децата. Градът не е конкретизиран, не е назован, а е превърнат в универсален образ на злото. Той е въведен като скован от злоба, шумен и разблуден, с витрини блескави и електрични глобуси. Нека сега да откроим темите и основните мотиви в стихотворението. Като основна тема можем да посочим социалното неравенство на хората. А мотивите, чрез които е разгърната тази тема, са нерадостната съдба на бедните деца, социалната нищета, жестокия и студен град, отнетото детство, както и фалшивата празничност. Ако се вгледаме в началото на стихотворението, ще видим, че то започва с риторично обращение на лирическия говорител към града. Ти целия скован от злоба си, о шумен и разблуден град, и твоите електрични глобуси в суета да и празнично блестят. Епитетите шумен и разблуден подсказват Истинската същност на олицетворения град, в който царят студенината и покварата, пространството, в което живеят хората, се оказва, че е несигурно, плашищо и фалшиво. Светлините празнично блестят, но в душата на хората не е празник. Първата строфа изгражда обобщения образ на застиналия в своята злоба свят, който напразно иска да изглежда светъл и приветлив. Лирическият говорител отбелязва градската скованост от злоба. Сякаш това е единственото чувство, което жителите могат да изпитват. В застиналата студена картина се виждат електричните глобуси, но те не носят топлина, а само изкуствена светлина, съжда... създаваща фалшивия празничен образ на града. Втората строфа осложнява образа на града чудовище епитетът «теменужена» изгражда усещането за очаквана почивка и спокойна уютна атмосфера, но точно това не може да предостави пространството на града. То е болесно тържествено, празнично фалшиво, защото в неговата същност няма щастливи и весели деца. Определението «всяка вечер» внушава повторяемост, безисходица, а затворения кръг на ужасното безнадежно съществуване сякаш ще бъде вечен. Образът на градските очи виждат страданието на болните деца, виждат изнорените лица, но остават безпристрастни, студени. Виждат всичко, но не проявяват съчувствие. Градът е представен като властелин, господар, който наблюдава и се разпорежда със съдбите на хората. Бедните деца са въведени с портретния детайл на изнорените лица. Те са с измъчени, изтерзани лица, които не носят веселите и безгрижни усмивки на детството. Те са принудени да мислят за своето оцеляване на улицата, да изпитат рано ужаса на отчуждението. Третата строфа представя съдбата като жестокия съд, който е произнесал своята тежка и жестока дума на детските личица. Съдбата рано ги излъгала, живота сграбчил ги от вред и ето ги стоят на ъгъла с прихупен до очи каскет. Съдбата е излъгала децата, а животът ги е сграбчил сякаш в своите неспасяемо огромни лапи, но не за да ги защити, не за да ги стопли, а за да ги нарани, за да ги накаже. Действията, излъгала, сграбчил, носят в себе си усещането за насилие и показват жестокостта на света, на града към децата. Те са сврени сякаш в ъгъла на живота и страхливо надничат към отнетото им щастие, към светлия път на живота. Ъгълът е мястото в края, в покрайнините и на обществото, и на града. Детския образ се свързва с бъдещето, с надеждите и мечтите, но тук децата само стоят и бесилно и отчаяно гледат към неясното бъдеще. Каскетът е до очите, за да предпази, ако е възможно, да не виждат, да не чувстват големия студ на живота. Четвъртата строфа е изградена от риторичен въпрос и отново риторично обращение към града какво им даваш от разкоша си, ти толкова щедър към едни, а към бездомните гаврошовци, жестоко ранни младини. Именно тук съвсем ясно и категорично е показано социалното неравенство между хората. Оказва се, че в градското пространство има разкош, има щедрост, но не и към децата, не и към гаврошовците. Животът е мил и добър към високите социални върхове, добронамерен към високопоставените хора, но и груб и зъл към бездомните гаврошовци. Ранните им години не усещат слънцето и обичта, не виждат лъчите и надеждите. Детството им е белязано с нищета, бедност, социална мизерия. Риторичният въпрос е косвен упрек към хората, които стоят начало на държавата, които управляват града, а се оказва и съдбите на хората. Зад студения и недържолюбен град се разпознават властниците, които управляват и които са допуснали да има подобни детски изнорени лица, които са позволили да има бездомни гаврошовци. Упрекът е преплетени с болката и съчувствието, Мъката и обидата на лирическия говорител към съдбата на онеправданите. Петата строфа изправя един срещу друг два корено различни образа. Този на витрините блескави и на очите трескави. Пред твоите витрини блескави, на куб застават често те и колко скръп в очите трескави и колко мъка се чете. Витрините блескави са събирателен образ на всички разкошни блага и изобили от храни, които привличат детските тъжни очи. Гаврошовците са представени на куп, заедно, защото сякаш търсят топлината и споделеността, от които така силно се нуждаят. Наречието често отново подсказва повторемостта и обречеността на нещастната им съдба. Реторичното възклицание и колко скръп в очите трескави и колко мъка се чете, ясно говори, че мъката и скръпта са безгранични, че децата са попаднали в безмилостните лапи на живота и не могат да се спасят. Детайлът на очите също е много важен. Очите са трескави, т.е. болни, но болестта не е еднозначна. Тя и в буквалния смисъл на думата, но и в преносното значение на социалната болест, която обрича човека на вечно страдание и нищета, бедност и студенина. Шестата строфа засилва до крайна степен контраста между светлия и отрупан с красоти и богатства свят на градското пространство и света на бедните и измъчени деца. Срещата между тях е била кратка, мимолетна. Тя се е състояла само през лъскавите витрини, през преградата на стъклото. Противопоставителният съюз НО рязко отказва тези два свята да се съберат, да се докоснат. Но тръгват си те пак отрипани с въздишки плахи на уста. Глаголът тръгват и наречието пак показват Повторяемостта на страданието, на обречения и неспасяем свят, в който отрипаните деца могат само да въздишат плахо. Детството е времето, в което не трябва да присъстват въздишките, а безгрижните усмивки и чистия смях. Гаврошовците са видели света на разкоша и охолството. Срещнали са се с лъскавия и благодатен образ на града, но бързо са усетили, че той ще остане забранен за тях. Разбрали са, че никога няма да притежават щедрите блага. Болката и мъката са непосилни, защото бедността е страшното, истинското лице на техния живот. Безрадостното и скръбно съществуване ще бъде техния вечен спътник. Който ще им показва красивите витрини на града, за да усили болката от невъзможното докосване до мечтаното детство. Шестата строфа затваря композиционната рамка на стихотворението и отново преповтаря началото, за да внуши идеята за обреченост. Затворения кръг на страданието завинаги сякаш оковава бедните гаврошовци да живеят в социалната нищета на градските покрайнини. Стихотворението «Братчетата на Гаврош» показва, че живота в крайните квартали е труден, а социалната нищета отнема най-чистите детски пориви към щастие, любов, надежда, Лирическият говорител показва мъката и болката, но и гнева и упрека. Одушевения град е всесилно чудовище, което гледа със жестокото си лице бедните и невинни деца и отнема последните им човешки мечти за щастие. Стихотворението показва социалното неравенство между хората, както и отнетото детство, а пространството на страдание и нищета е жестокият и студен град. Надявам се, скъпи ученици, че успяхме да припомним и надградим вашите знания за стихотворението Братчетата на Гаврош. Сега е време и за поглед към 25-та задача от Националното външно оценяване. Отново бих искала да ви предложа ключови думи и изрази, които да са в помощ при изграждане на вашите разсъждения. Какви могат да бъдат те? Гаврошовци. Бляскав град, жесток град. Примамлив, студен, болка, страдание, мъка, бедни деца, нерадостна съдба, социално неравенство, изгубено детство. Нека сега да видим и как може да изглежда една примерна задача за разсъждение. А условието ще бъде следното. Запишете в текст от 3-4 изречения какво внушават стиховете от стихотворението Братчетата на Гаврош ти цели е скован от злоба си, ошумен и разблуден град. Първо ученици трябва да откроим ключовите думи. Тук това са скован, злоба, шумен, разблуден, град. Помислете какво означава разблуден и какво усещане поражда думата скован. Осмислете в каква връзка са тези думи. Кой изрича думите и към какво или към кого са отправени. Това са само примерни насоки, чрез които да подпомогнете процеса на своето разсъждение. След като помислите върху скрития смисъл на думите, можете да започнете и да пишете. Сега ще предложи един възможен вариант. Думите от стихотворението Братчетата на Гаврош на Христос Мирненски са риторично обращение на лирическия говорител, към одушевения град. Епитетите шумен и разблуден подсказват истинската същност на градското пространство, в което царят студенината и покварата. Мястото, в което живеят хората, се оказва и несигурно, и фалшиво. Градът е представен като обобщен образ на застиналия в своята злоба свят, който напразно иска да изглежда светъл и приветлив. Сега, ученици, да затвърдим наученото и с някои задачи. Ето я е и първата. Кой детайл липсва в характеристиката на гаврошовците? А, очи, Б, лица, В, уста, Г, коса. Да видим и верния отговор. Г, коса. Още един въпрос. Кой мотив не присъства в стихотворението Братчетата на Гаврош? А. Града като място на социалната справедливост. Б. Града като място на студенина и отчуждение. В. Града, който е щедър към една част от хората. И Г. Града, който ограбва щастието на децата. Верният отговор е А. Казахме, че града не е място на социалната справедливост, а напротив, на социалното разделение. И трета задача. Кой израз внушава повторяемост на страданието? А. Ти виждаш бедните деца. Б. Съдбата рано ги е излъгала. В. Но тръгват си те пак отрипани. И Г. Ти. Толкова щедър към дни. Верният отговор е В, но тръгват си те пак отрипани. Да видим още един въпрос. Кое чувство не се открива в стихотворението Братчетата на Гаврош? А. Тъга. Б. Болка. В. Безнадежност. Г. Носталгия. Верният отговор е Г. Носталгия. Още един, пети, последен въпрос. В кои две произведения присъстват децата като образи? А. Братчетата на Гаврош и Серафим. Б. Братчетата на Гаврош и заточеници. В. Братчетата на Гаврош и радини вълнения. Г. Братчетата на Гаврош и хубава си моя горо. Верният отговор, сигурна съм, че сте го открили. Братчетата на Гаврош и радини вълнения. Скъпи седмокласници, с това нашия урок приключи. Надявам се, че преговорихме и надградихме вашите знания за стихотворението Братчетата на Гаврош. Може би тази лирическа творба ни подсказва, че трябва да оценяваме покрива над главите си, хляба на масата. Тази творба рисува атмосферата в началото на 20 век и представя нерадостното детство, огромната мъка на бедните деца, които не виждат възможност да променят съдбата си. Те имат мечти, но нямат надежди. Те търсят обичта и щастието, но намират студенина и омраза. Оценявайте това, което имате. Вгледайте се в семействата си и бъдете благодарни. Щастието понякога е в протегнатата ръка и топлата прегръдка, в усмивката и безгрижния поглед. За да имате успех на националното външно оценяване, четете произведенията, следвайте съветите на вашите учители и откривайте тайния смисъл на Словото. Бъдете с нашите уроци от поредицата 7 клас на фокус, за да затвърдите и надградите. До нови срещи, скъпи седмокласници!